Казвам се Иво Гълбов и се интересувам от фитнес и здравословен начин на живот вече 15 години. Още през 2007 година следях подготовката на моя брат, който беше състезател по културизъм и беше трениран от най-добрите треньори. Въпреки че научих базови принципи и методики, аз бях все по-любопитен и исках да научавам все повече и повече, най-вече в областта на хранителните добавки и здравословното хранене. Вследствие преминах обучение за треньор в една от най-големите международни школи ISSA. Целта на този курс не е да даде подробна информация, а да бъде лесно приложим и да даде дори повече от очакваните резултати. Нещо, към което да се връщате всеки път, когато искате да влезнете във форма. Решителност. Запомнете тази дума, защото тя е ключа към промяната. Като човек, който искрено се интересува от здравословния начин на живот и следи индустрията, както и хората, които се опитват да влезнат във форма, намирам толкова много неща, които бихте могли да се спестите. Тук ще намерите смляна цялата информация, която ви е нужна, за да започнете с увереност. Да можете да повярвате в себе си и дори да изграждате сами своите тренировъчни и хранителни планове. А защо не да помагате и на хора като вас? Ето и темите, които ще засегнем. Фитнес начин на живот, 5 гледни точки. Митове, които ме спират да започна. Тренировъчна програма, интересен фитнес и интересно кардио. Възстановяване, сън, почивка, хранене и хранителни добавки. Как да изберем подходящия треньор? Как да прогресираме с времето? Желателно е да се обърнете към медицинско лице, както и да си направите базови изследвания, преди да започнете с каквито и да е тренировки и хранителни планове. Стигнахме и до първата тема в нашето видео обучение. Фитнес начин на живот, 5 гледни точки. Нека вземем на предвид, че хората имат общо взето 5 гледни точки, що се отнася до тренировките в фитнеса и на открито, както и придържането към някакъв определен хранителен план. И те са следните. Това за мен е професия. Бъдеш фитнес коуч или треньор е отговорна работа, изисква сериозно посвещение и надграждане на знанията. Трябва да познаваш как е устроен човешкия организъм и да имаш някаква представа от различните типове организми. Както и да тълкуваш на базово ниво здравна картина, защото в противен случай рискуваш здравето на своите клиенти. Както всяка друга професия, е нужно да обогатяваш своите знания с скоростта на индустрията. Това за мен е хоби. Обикновено това са хора, които са много спортни натури и им харесва времето прекарано в залата, тренировките, темите, разговорите. Когато човек има хоби, обикновено не мисли за възвръщаемост на инвестицията или разумно похарчени пари, а по-скоро обратното. Това е време на отдих, време за себе си, за забавление. Това за мен е непостижимо. Понякога до това заключение достигат хора, които не са уверени и дори някога са се опитвали да влезнат във форма, да се хранят и да тренират редовно, но не са имали очакваните резултати. Дори са се провалили. Това за мен е глупост. Обикновено тук се сблъскваме с определен тип темперамент и характер, може би на човек отдаден на интелектуалния труд. Изградил едно, дори бих казал, презрително отношение, разбира се, плод на липса на разбиране. Това ни води и до следващия тип хора. Това за мен е като миенето на зъби. Обикновено това са хора, които са преминали през всички други етапи и са стигнали до заключението, че не е нужно да приемаш фитнес начина на живот като нещо толкова насериозно и да се посвещаваш, но си проумял ползите и приятното усещане да бъдеш във форма. За мен това е най-разумната гледна точка, ако не се занимавате професионално със спорт. Ето и няколко научно доказани ползи от фитнес тренировките и упражненията от дома. Основни ползи при жените. Подобрява настроението и помага за справянето с тревожността. Дава усещане за благополучност. Помага за възстановяване на костната плътност след менопаузата. Подпомага укрепването на ставите и болка, свързана с артрит. Редуцира теглото и оформя задните части. Намалява риска от смърт, от коронарна болест на сърцето, високо кръвно налягане, диабет и рак на дебелото черво, както и много други. Основни ползи при мъжете. Повишаване на нивото на тестостерон, който е основен фактор за това мъжът да бъде силно уверен, мотивиран и с добро отношение към хората, както и по-способен физически с по-плътна мускулатура. Поддържане на добри холестеролни нива, намаляване риска от диабет, увеличаване на работоспособността, дори и след пенсионна възраст. Научни изследвания описват, че продължителността на живота може да се увеличи между 1 и 7 години при физическа активност.
а при атлети между 2 и 8. Дълги години преди да взема решение да стана треньор, за мен фитнеса и осъзнатото хранене бяха станали нещо абсолютно нормално, както миенето на зъби. Имам предвид, че когато известно време не съм във форма, аз не се чувствах добре. Но дефинирах какво е да си добре, понеже вече бях постигнал най-добрата си форма и виждах разликите. Отново въпрос на предпочитание или зависи от времето, с което разполагате. При всички случаи вие може да се адаптирате към различни тренировъчни и хранителни планове. Например, ако не държите на социалните контакти в фитнес залата, можете спокойно да ги заместите с упражнения от дома или на площадка с лостове и успоредки. Разбира се, препоръчително е в началото да действате с услугите на треньор, който да ви помогне в изграждането на навиците и методиката на упражненията. Но определено, преминавайки през това обучение, вие ще имате пълно разбиране и няма да изпълнявате насляпо неговите съвети. Напред в темите ще споделя как да изберем подходящ треньор и за какъв период. Може би се разпознахте в една от групите. Тук е момента да ви споделя, че това обучение е предимно предназначено за хората, които все още не са направили фитнеса и здравословното хранене като начин на живот. Факта, че гледате това видео, ме радва, защото може би се замисляте по въпроса. Приятно гледане в следващата тема и се надявам да ви убедя да промените гледната си точка, ако се разпознахте между една от тези. Митове, които ме спират да започна. Фитнесът е опасен спорт. Мога да се контузя. Официалните статистики показват следните резултати. От 20 отделни проучвания за коефициента на контузии, проведен в различни държави, резултатите свеждат до културизъм и фитнес между 0,12 и 0,7 за 1000 часа тренировки. Това е горе-долу една контузия на всеки 20 години. За пауърлифтинг това е между 0,24 и една контузия за 1000 часа. За сравнение, например, с футбола 8,1 контузии, волейбол 5,3 контузии, баскетбол 9,8 контузии. Което означава, че контузиите във фитнеса са между 10 и 50 пъти по-малко, отколкото в сравнение с волейбол. Така фитнеса се оказва един от най-безопасните спортове. Отнема страшно много време, а аз нямам такова. Семейен човек съм. Официални данни показват, че продуктивността е пряко свързана с тежките тренировки в залата, особено при мъжете. Отделянето на тестостерон е пряко свързано с емоционалното състояние, както и ефективността в работното място. И не на последно място самочувствие, което се отразява, разбира се, и при семейните мъже. Ето набързо и още няколко любопитни факта за ползите, свързани с ефективността. Повишава мускулния тонус и издръжливост. Повишава костната плътност и опората. Намалява риска от нараняване при ежедневни дейности. Помага за концентрацията. Помага за душевно освежаване и състояние, наречено поток. Това състояние е изучавано през годините и е моментът, в който вие сте най-концентрирани и творите сякаш отвъд от възможностите си. Ще стана по-агресивен. Тук изключително накратко отново ще спомена, че отново поради добрия хормонален баланс имаме повече самочувствие и спокойствие, което влияе на това да не бъдем толкова агресивни, тъй като е доказано, че агресията се проявява предимно при хора с различни комплекси за малоценност и неудовлетворение. И обратно, дисциплинираният начин на живот и постигането на резултати води до удовлетворение. Проведени са множество проучвания на тема агресия и гняв. На едно от тях се сравняват релаксиращи упражнения и такива с тежести. В първата група няма никакво въздействие относно справянето с гнева, а на втората група, трениращите с тежести, се отчита подобрение в емоционалната интелигентност, справянето с гнева и агресията. В част от проучванията, свързани с агресия и гняв, се засяга и темата за хиперактивността при деца, за които тренировките оказват благоприятно влияние за справянето с този проблем. Имам болест и това е причината да не ходя на зала или да се храня по определен начин. Науката дава сведения за изключително добри резултати при хора болни от диабет тип 2, артрит, остеопороза, болки в гърба, затлъстяване, нарушен холестеролен профил, депресия, както и много други. Все повече проучвания правят връзка на тренировките с дълголетието и обновяването на тъканите и клетките, наречено антиейджинг. Да ходиш на фитнес е тежка задача, а аз съм много изморен. Ако изключим дните на тежка умора, породена от недоспиване или липса на възстановяване след тежък физически труд,
може би това би било вярно. Но в повечето случаи вдигането на тежести има силата да върне тонуса в мускула и да засили кръвообращението, да нормализира обмяната на веществата, това число и да подпомогне усвояването на макро и микронутриенти, което в крайна сметка да послужи за нашето по-добро възстановяване. Например, ако купувате витамини и други добавки и се храните с най-здравословната храна, е възможно да не усвоите пълноценно техните богатства, именно поради влошена обмяна на веществата, както и липса на качествен сън. Спазването на диета е трудна и тежка задача. Въпреки че малко по-късно в темите ще дам повече информация за храненето, тук ще спомена, че това не е точно така, ако вземеш на предвид следните няколко неща. Аз, например, не харесвам израза спазване на диета, защото това звучи като наказание. Любимият ми израз е планирано хранене. Тоест, ти плануваш какво ще ядеш. Под плануване нямам предвид само какво, но и кога. Винаги е добре в началото да започнете с треньор, тъй като той ще ви помогне най-вече с това как да опознавате вашия организъм. Има малки промени, които могат да бъдат направени, без това да касае задължително тотално въздържание от вкусна храна. В някои случаи на хора с доста наднормено тегло може да има период, в който се налага малко по-стриктно ограничаване, но разбира се, това не означава тежък глад. Приготвянето на вкусна и здравословна храна е възможно, което ме води до следващия мит. Нямам време да готвя и затова не обръщам внимание на храната. Определено това е сериозен въпрос, особено когато касае човек, който е притиснат от времето. Съществуват здравословни кухни за планирано целодневно хранене, които биха могли да бъдат страхотен вариант за вас. Стига да сте склонни да отделите минимум 1000 от заплатата си за храна. Ако това не е случая, има страхотни методи, по които може да се храните навън, без ядене на джънк храни. В една от темите ще засегнем въпроса с храненето и как да изготвяме сами хранителните си планове, на база на най-популярните диети в света. Не е възможно да готвя здравословно и вкусно едновременно. Също толкова лесно е, като да се изготвите вредна храна. Една основна грешка, която масата от хората допускат, е да приемат газирани напитки и сокове. В повечето случаи захарите варират между 10 и 12%. Тоест, 2 чаши и вече сте надвишили 2 пъти препоръчителната дневна доза за прости въглехидрати или захари. Не казвам, че трябва напълно да се ограничи, например, захарта, но да се консумира планувано. Много лесно може да заместите захарните напитки с такива без. Така ще можете да си позволите някой вкусен плод или дори парче шоколад, което в крайна сметка ще бъде много по-полезно и в същото време ще намалите калорийния прием. Друг пример е приготвянето на вечеря, в която присъстват мазнини, захари и тестени. Смесването на калорични храни не е добра идея, но това не означава, че не е удачно вечер да приготвите месо с зеленчуци с масло. Ще споделя още в темата за храната. Тренировъчен сплит. Тренировъчният сплит или програма е нещо, което се адаптира постепенно към вашите нужди. Тя може да е съобразена с дните от седмицата или с други ваши предпочитания. Обикновено се започва с по-базови упражнения, събрани в 1 или 2 дни. Например, първи ден – горна част на тялото. Втори ден – крака. Трети и четвърти ден – почивка. Пети и шести ден като първи и втори. Седми ден – почивка. В този етап тренировките са с по-леки тежести и успоредно с повече повторения. Идеята е да адаптираме тялото към тренировъчна кондиция. Сърце, кръвоносна система, мускули, стави, сухожилия, както и биохимичните процеси в тялото. След този етап, който може да продължи между 14 и 30 дни, можете да преминете към друг вид тренировъчна програма, например първи ден – гърди с предно странично рамо и корем. Втори ден – гръб, трапец и задно рамо. Трети ден – почивка. Четвърти ден – трицепс, бицепс и корем. Пети ден – крака. Шести и седми ден – почивка.
Тези комбинации са приложими в случай, че искате всяка седмица мускулната група да отговаря на определен ден. Например, ден 1 гърди, предно и средно рамо плюс корем да е всеки път във вторник. Подходяща е и за по-заети хора и такива, които обичат да плануват времето си. Можете да тренирате с бутащ и дърпащ сплит. Например, първи ден бутащи упражнения, втори ден дърпащи упражнения, трети ден крака, четвърти ден почивка, пети ден бутащи упражнения, шести ден дърпащи упражнения, седми ден крака. Тук вече дните за тренировка не са съобразени с дните от седмицата, но е подходяща за хора, които плануват да тренират всяка мускулна група по 2 пъти седмицата. Както споменах вече, целта на това обучение не е да даде изчерпателна информация, но да бъде една добра основа, на която да правите корекции и да адаптирате както тренировката, така и храната, според вашите моментни нужди. Също така и специфични за вашето тяло. Много хора си мислят, че повече тренировка непременно води до повече мускули. Но това не е задължително да е така. Някои хора нямат възможността да се възстановят и това би довело до загуба на мускулна маса и стрес за организма, а в последствие отслабване на имунитета. Това не изключва и обратния вариант. Понякога тежките тренировки действат доста стимулиращо за имунната система при здрав организъм. Разбира се, в резултат от добра почивка и стабилна храна. Ако търсите покачване на мускулна маса и успоредно можете да си позволите добро възстановяване, тогава 2 тренировки на мускулна група би бил подходящ вариант за вас. Придържането към правилната пропорция между тренировка и качествено възстановяване би било много по-успешна стратегия от това да обръщате толкова внимание на конкретна тренировъчна програма с добра репутация. Можете да тренирате и разделяйки всички мускулни групи в рамките на 6 дни. Тренировките обаче са по-кратки. Така обръщаме специално внимание на всеки мускул и му даваме възможност да се възстанови. В този тип програма може да тренирате малките мускулни групи заедно. Например, първи ден гърди и корем, втори ден гръб и задно бедро, трети ден бицепс и предно рамо, четвърти ден почивка, пети ден трицепс, задно рамо и трапец, шести ден крака, седми ден корем и стречинг. Отново страхотен план за хора, които разполагат с достатъчно време за тренировки. В началото е добре да тренирате леко и след това да тренирате, използвайки серии в диапазона между 6 и 12 повторения. Вашия инструктор е важно в началото да следи за правилното изпълнение, както и за това дали използвате максимума от силата си и да ви стимулира да го правите за съответно 6 или 10 повторения. Ако не намирате за нужно да ходите на фитнес или нямате време, имайте предвид, че от дома може да направите изключително пълноценни тренировки. В началото също е силно препоръчително това да стане с насоките на треньор. Интересен фитнес, интересно кардио. Любимата ми тема. Замисляли ли сте се, че има много неща, които изглеждат полезни, но въпреки това не ги правим? Надали е само фитнеса и здравословното хранене. Сещам се за доста такива. Но защо? Нали са полезни? Освен полезно, трябва да е интересно и да ни доставя мигновено удоволствие, а не отложено във времето. Всеки може да намери своя начин, но да ви кажа честно, в повечето случаи бързаме да се отказваме, а не търсим намирането на начин. Често избираме лесното, което в случая е да не тренираме. Как можем да ги направим интересни? Това дори не е опция, това е наш дълг, за да можем да устоим във времето. Колкото и силна да е мотивацията ви в началото, никога няма да е напълно достатъчна да ви задържи в играта, а ние искаме нещо трайно и качествено. Първо с фитнеса. Нека като за начало да погледнем фитнеса като място, където можеш да се запознаеш с много нови хора
и да тренираш с хора от всякакви професии рамо до рамо. Това е едно от най-социалните места, стига разбира се да не сте интроверт. Може да си поставяте мини цели. Дори може да си правите мини състезания с приятели. Те могат да са за постигане на визия, редуциране или покачване на тегло. Може да си измисляте награден фонд, който не е задължително да е материален, може да е някакво обещание, нещо, което трудно бихте накарали вашия приятел или партньор да направи. Ако сте любител на смарт устройства, можете да правите състезания там. Вече е пълно с такива състезания. Препоръчвам часовниците на Garmin и Apple. Доста са различни, но с много голяма общност. Ако имате лош ден и не ви се тренира, използвайте следния метод. Кажете си, например, че ще направите някоя малка мускулна група. Някоя, която ви е любима. И все пак отидете. Никога няма да съжалявате. Дори да сте били изморени, на другия ден лесно ще се възстановите, заради леката тренировка. Ще имате усещането за победа, макар и тренировката да ви е била 20 минути. Тя е ключова, защото ще запази навика и доброто отношение към залата. Дори да ви се е падало в този ден друга мускулна група, която за вас е трудна и тежка. Измислете си и други интересни предизвикателства, за да запазите добрите емоции към това, което правите. Относно кардиото. Тук нещата са изключително прости. Намерете си групов спорт или някой популярен спорт, като футбол, баскетбол, волейбол или други. Вместо бягане на пътеката. Има, разбира се, известна разлика между кардиотренировка и интензивно бягане. Поред интензивността се определя дали сте в аеробен или анаеробен режим. Без да навлизам в подробности, редица проучвания доказват ползите от двата типа тренировки, най-вече върху сърдечно-съдовата система. Например, между 1 и 2,4 часа 3 пъти в седмицата за аеробна дейност е оптимален стандарт, но няма и сведения за последици, ако дните се увеличават. Намалянето на липидния профил е една от основните ползи. Разбира се, остават възможностите и за групови тренировки. Не трябва да забравяме обаче, че съществува фундаментална разлика между двата типа тренировки – с тежести и такива, които наричаме кардио. Те не са взаимно заменяеми и е добре да оставим фитнеса или тренировките с тежести като основна такава. Да добавим и по-леки тренировки, тип кардио, когато е възможно и то да бъде по един приятен и естествен начин. Хранене. Темата може да бъде неизчерпаема, но отново съм подбрал най-есенциалните неща, с които трябва да се съобразяваме. Преди обаче да стигнем до храненето, трябва да вземем в предвид нашето здравословно състояние. Добра практика е на всеки 6 месеца да правите базови изследвания. Това е една практика, която не отнема нито средства, нито кой знае колко много време, но въпреки всичко е пренебрегвана. Ето нещата, които трябва да имате в предвид. Здравословна храна е тази, която е предназначена първо за конкретен организъм, второ в правилния момент и трето в оптимални количества. Здравословна храна също означава такава, която има добър происход. Това не е по-маловажен фактор от самия състав на храната. Много от храните, които имат етикет здравословно, могат да не бъдат здравословни. Например, протеинов бар. Ниско съдържание на захари, но с висок процент хидрогенирани мазнини. Избягайте вафли с шоколадова глазура. Пълнозърнесто барче. Голям процент захари и хидрогенирани мазнини. Натурален сок. Присъстват 30 грама захар на една чаша сок, но за съжаление не присъстват нужните витамини, минерали и фибри, които се намират в свежите плодове. Според научните изследвания, това е дневната порция захари за целия ден. Не е препоръчително дори и прекомерната консумация на фрешовете, тъй като при тях не присъстват нужните фибри и в същото време можете да приемете значително повече в изцеден вариант, отколкото директна консумация на плода. Други наричаме калорични, например краве масло или зехтин, които разполагат с около 900 калории на 100 грама, което е доста, но пък в умерено количество са благоприятни за организма ни, наситени с омега-3 и витамин D. Диета. Не означава, че менюто трябва да е бедно, а напротив, трябва да търсим различни източници на макронутриенти. За тези, които не са запознати с макронутриентите, това са основните елементи, които са нужни за функцията на тялото ни. Мазнини, протеини и въглехидрати. Както знаете, те са в няколко категории. Мазнини – наситени и ненаситени,
Протеини – животински и растителни, животинските са по-богати на аминокиселини, въглехидрати – прости и сложни или бързи и бавни. Изчисляването на грамажите им е строго индивидуално за всеки организъм. Дори зависи от интензивността на самия ден. Има различни видове диети. Ето няколко. Кето – средиземноморска, безглутенова, чиста или органична, противовъзпалителна, зонова, фастинг, съзнателно хранене, палео, нисковъглехидратна, високопротеинова, веган или вегетарианска, диета фокусирана върху калориите, интуитивна, балансирана, без лактоза, флекситариан, с дни на неядене на животински продукти, детокс. И още много други. Без да влизам в подробности за видовете диети, ще отбележа, че във всяка една диета има доза истина и приложимост. Ако сте любопитни, може да научите повече за диетите, но ако не сте, ще се опитам да обобщя каква е разликата между тях. Всяка една набляга на доказани и изпитани практики на ядене или липса на ядене на определени храни. Истината обаче е, че човешкият организъм е доста по-сложен, за да можем да го ограничим в една конкретна диета. Например, кето диетата е добра за хора с диабет, като въглехидратите са ограничени до минимум. И в повечето случаи това би свършило работа. Не означава обаче, че същия организъм трябва да бъде лишен изцяло от въглехидрати. Поради факта, че тренировките с тежести влияят позитивно на хора с диабет, намаляването драстично на нивата на кръвна захар би било животозастрашаващо, ако се спазва стриктно и безусловно кето диетата. Можете също да комбинирате балансирана диета до следобед и след това преминаване на кето диета. Изготвянето на хранителен режим се изгражда първите 3 до 6 месеца. Началото се започва с базов такъв, който се надгражда според вашия организъм. Хранителните добавки, както споменах по-рано, са нещо, което бях доста любопитен, когато навлизах в фитнес материята. Любопитството ми доведе до това да изпробвам голяма част от тях. Разбира се, без да прибягвам до забранени субстанции. След толкова много години мога спокойно да кажа, че повечето от тях са ненужни и неефективни. Има някои от тях обаче, които могат да ви бъдат в полза, ако храненето ви не е достатъчно балансирано и разнообразно. Разбира се, нашия фокус трябва да бъде винаги храненето, но има моменти, в които поради редица фактори то не е оптимално. Интензивните тренировки са още един фактор, допринасящ за изчерпването на полезни микроелементи и приемането им като добавки би възвърнало нормалния им баланс в организма. Ако не сте сигурни дали имате някакъв дефицит, просто си направете изследвания. Бих категоризирал добавките като такива, които са за общо здраве и благосъстояние и такива, които са пряко насочени към подобряване на спортните резултати. Добавките, които и до ден днешен употребявам редовно, са следните. Витамин D – изключително важен елемент в регулирането на редица хормони. Също така подобрява костната плътност, намалявайки риска от фрактури и развиване на остеопороза. Омега-3. Това са масни киселини, които приемам под формата на рибено масло. Приемането им има много ползи, като най-отличителните сред тях са: подобрява добрия холестерол, намаля нивото на триглицеридите, които са пряко свързани с затлъстяването и риска от инсулт и инфаркт, намалява нивото на възпаление в тялото, подобрява функцията на сърдечно-съдовата система. Разбира се, не е нужно да приемаме допълнително омега-3, ако консумираме риба поне 3 пъти седмично. Магнезий. Един от най-важните микроелементи, отговарящ за множество биохимични процеси в тялото. Основните ползи от приема му са: подобрява мускулната функция и добрата хидратация, подобрява качеството на съня, релаксира нервната система. Витамин С. Витамин, който е мощен антиоксидант и е жизненно важен за здравия ни имунитет. По-високи дози от него действат ободряващо и оказват благоприятно влияние за подсилване на имунитета, както и доброто възстановяване при спортуващи хора. Хора, които нямат висок интензитет в ежедневието си и тренират леко, могат да си набавят достатъчно от него чрез храната под формата на плодове или зеленчуци. Цинк. Отново ключов елемент за правилното функциониране на нашето тяло. Основно дефицитът му се наблюдава при вегани и вегетарианци, тъй като до голяма степен той се набавя чрез месо и морски дарове. При липса се наблюдава влошаване в състоянието на кожата, както и понижени нива на тестостерон при мъжете. Препоръчвам да бъде приеман като добавка само след направени изследвания. Ако не сме сигурни в това дали сме в дефицит на някои от тези микронутриенти, то тяхната употреба под формата на добавки не би имала положителен ефект.
Всичко, което споделям, има за цел да изградите навика винаги да подхождате с разбиране, а не да прибягвате към практики, които са универсални, защото те са приложими и правилни при дадени хора и при конкретни обстоятелства. Добавки за спортни резултати. Макар и горе изброените добавки да оказват влияние и на спортните резултати, поради подобряване на общото ви здраве, има и такива, които са приемани главно, за да подобрят представянето ни в залата. Ето и тези от тях, които смятам, че имат приложение и не са загуба на пари. Суроватъчен протеин на прах. Сам по себе си протеина на прах няма да ви направи по-силни или по-мускулести, но ако някой от вас иска да покачи мускулната си маса, а се затруднява в изяждането на нужната за това храна, протеиновия шейк би бил лесен вариант за повишаване на общия прием на белтъчини за деня. Разбира се, той трябва да бъде ползван за обогатяване, а не като заместител на основни за деня хранения. Приемът му след тренировка е широко разпространен, но не смятам това за нужно, ако имате подготвена храна, която да приемете до час след тренировка. Другата полза на протеиновите шейкове при хора, които се опитват да отслабнат, е да убият глада си за сладко, замествайки традиционните захарни десерти с вкусен нискокалоричен шейк. По този начин вие ще направите хранителния ви план по-приятен за следване. Печеливша стратегия е, когато гледаме на добавките като инструмент да поддържаме добри навици, отколкото да се съсредоточаваме в директните им ползи. Протеина е най-подходящия пример за това. Аминокиселини. Аминокиселините са градивни единици, съставящи структурата на протеина и се делят на два вида – заменими и незаменими. Заменимите са тези, които тялото може да произведе само, а и са широко разпространени в почти всяка храна, която ядем. Незаменимите са тези, които тялото не може да произведе само, а се нуждае задължително от приемането им от външен източник, като храна или хранителни добавки. Те се намират в храни като месо, риба, млечни продукти и яйца и са ключови за изграждането на мускулна тъкан в нашето тяло. При много добре планирано хранене и добър сън, вероятно няма да се нуждаете от допълнителен прием под формата на добавка, но е добре да ги имате под ръка, когато нещо в ежедневието ви излезе извън релси. Много марки обогатяват своите продукти с допълнително добавени електролити за по-добра хидратация на мускула. Може да ползвате аминокиселини с разклонена верига, BCA, или цялата гама есенциални аминокиселини. Разликата е, че при аминокиселините с разклонена верига са включени само 3 аминокиселини, които са основни за мускулното изграждане, а при есенциалните са включени всички 9 аминокиселини. Креатин монохидрат. Лично за мен това е най-ефективната добавка, що се отнася до доброто представяне в залата. Не случайно съм описал и тази конкретна форма на креатина, защото тя е най-проучваната с буквално хиляди изследвания. Също така е на изключително достъпна цена, дори бих казал, че е една от най-евтините, но за сметка на това работеща. Основната му функция е да подобри нивата в мускулната клетка на АТФ, енергийната валута в тялото, следствие на което се повишава силата и респективно успяваме да стимулираме по-добре мускулния растеж. Също така креатина спомага за добрата хидратация в мускула, вкарвайки вода вътре в него. Много хора бъркат подкожната вода с водата в мускулите и поради тази причина се притесняват да го приемат, докато са в период на сваляне на мазнини, мислейки си, че ще забавят прогреса си. За съжаление, за да си набавим нужното количество чрез храната, е нужно да изяждаме по 1 кг телешко месо на ден. Много, нали? Да ни се схване, че не е толкова дъвчене. Приемането на креатин под формата на добавка е доказано безопасно при здрави хора. Единственото, което е нужно, е да пиете достатъчно количество вода. Достатъчен е приема на 5 грама на ден, като той работи с натрупване в организма. Тук приключваме темата с хранителните добавки. Запомнете, че те могат да бъдат само леко побутване към целта, но не акцентирайте на тях, защото фокуса ви трябва да бъде главно върху храненето и възстановяването ви. Това ще ви спести доста средства и в крайна сметка ще имате по-добри резултати. Почивка. Някои от вас вече се попитаха какво прави почивката в този наръчник за фитнес и хранене. Ами представете си, че както всеки стол има 4 подпори, така и човешкото здраве зависи от 4 фактора. Физическа активност, възстановяване, душевен простор, генни предразположености. Като изключим генът ни, остават 3 основни елемента, които са изцяло в нашите ръце, от които ще зависи нашето здравословно състояние. И едно от тях, 1/3, е възстановяването. Темата е от изключителна важност, макар и да звучи така, че от нас се изисква просто пасивност. Оказва се, че на практика не всеки успява да има нужната дисциплина да спазва почивката си, например. Лягането на време и сънят играят основна роля във възстановяването. Ще го обясня така. Безспорен факт е, че сънят ще повлияе на вашето здраве, но той също така може да се окаже и най-големия фактор.
Добрата новина е, че водейки здравословен начин на живот, ние прекъсваме този порочен кръг, когато сънят влияе на настроението ни и на здравето ни. А после, влошеното здраве допълнително влияе на съня. Не е нужно да знаем всичко за него и за човешкия организъм, а просто да направим първите крачки към фитнеса и здравословното хранене. Препоръчвам при липсата на сън да не консумирате тежки храни, както и да внимавате с интензитета на тренировката. Намаляването на концентрацията е друг негативен фактор, който отново не може да се компенсира с добавки. Стимулантите, например, също не са препоръчителни при недоспиване, противно на всеобщото разбиране. Изберем подходящ треньор. Ключов момент също се оказва и избирането на подходящ треньор. Това е така, защото нека се замислим, в интернет има доста информация за изпълнението на всяко едно упражнение, както и знание за видовете диети. Но това не е устойчиво. Първо, защото има различни мнения, изказвани дори от треньори, но разбира се, не всички са научно неопровергаеми. Понякога се объркваме от прекалено голямата информация и непрестанно тестваме на себе си най-различни идеи. И плащаме висока цена за тях. А в повечето случаи просто се отказваме. Разбира се, на първо място ние имаме нужда от проявяване на разбиране, добронамерено отношение и респект. Добрият треньор трябва винаги да е готов да даде адекватно и на семпъл език обяснение защо правите едно или друго нещо. Той се интересува от вашето здраве и взима превантивни мерки, съветвайки ви регулярно да си направите изследвания. При здрав човек между 6 и 12 месеца. Треньорът е човек, на който може да се разчита и можете да се доверите, че ще бъде до вас за първоначалния минимален срок, между 3 и 6 месеца. Както и да има колеги, с които може да си партнира, в случай на неговото отсъствие. В началото и няколко пропуски могат да развалят навика. Имайте предвид, че това е състояние, което никога няма да елиминираме. Колкото повече тренираме, толкова повече ще ни се тренира. Така и с храненето. Няма да ви прилага готови диети или тренировъчни програми, а ще ги изгражда търпеливо в началния период. Състояние е да ви мотивира. Няма да ви претренира. Чете дали има диплома или сертификат за треньорска дейност. Как да прогресираме с времето? Не забравяйте за ползите на този начин на живот. За да можем да прогресираме, първо трябва да сме овладяли навиците така, че те да не бъдат досадни, а да сме намерили най-удобните за нас начини да го правим. Надявам се, успях да ви убедя, че да живееш по този начин не е цел живота, а по-скоро средството, с което да бъдем по-пълноценни, както физически, така и ментално. Ключов елемент за прогреса е постоянството, защото дори да направите 2 гръмки крачки напред и после 3 назад, пак няма да имате прогрес. Много хора се провалят именно там. Затова и съветите, които ви давам, са свързани с това да вършим това, което правим с разбиране и по най-умния начин, а не да бъде на всяка цена. Да го имплементираме и адаптираме в нашия живот, така че дори да го правим незабелязано. Ето няколко практически съвета, разбира се, това са само малка част от триковете, които може да прилагате. Ако целта ви е да редуцирате теглото и намалите калорийния прием, пробвайте в началото да не смесвате въглехидрати и мазнини като източник на енергия в едно хранене. Спивайте се добре. В противен случай внимавайте повече с калориите и с храни, които дразнят корема. Чете натуралните сокове, фрешове и безалкохолни. Използвайте протеин на прах като заместител на сладкишите, които обичате. Отидете да тренирате, макар и за кратко, и направете лека тренировка, ако се чувствате изморени, защото това ще запази навика ви. Намерете си партньор за тренировка и дори можете да пробвате да си организирате мини състезания тип облог. Имайте решителност. Напишете на един лист най-оптимистичните цели, които искате да постигнете. Направете си кръвни изследвания. Препоръчвам ви базовите изследвания, които ви се полагат по здравна каса. Минете през ехография на основни органи, като сърце, бъбреци и щитовидна жлеза. Посетете кардиолог и си служете холтер за период между 24 и 48 часа. Наемете треньор за период не по-кратък от 3 до 6 месеца. Адаптирайте най-добрата и интересна тренировъчна програма. Ако е нужно, минете отново през съветите, които ви дадох.
Ако можете да си го позволите, хранете се в началото с кухня, която предлага здравословно целодневно меню. От една страна това ще ви помогне в началото за изграждане на навика, а от друга ще запомните различни менюта, които в последствие можете да приготвяте сами. Ако искате, пишете ми, мога да ви препоръчам. Вярвам, че това, което споделих с вас, е достатъчно да започнете веднага и да имате отлични резултати. Ако намерите за добре, изслушайте още веднъж всичко и се пригответе за действие. Постарах се да структурирам и синтезирам информацията така, че да бъде приложима още от ден първи. Естествено, ще научавате нови неща, но те ще стъпят върху вече изградена здрава основа. А и честно да ви кажа, опитът ми е показал, че много информация не е задължително да означава добър успех. Тъй като преди всичко нужно е да се мисли логично и да се прилага наученото с мъдрост и разбиране. Нещо, което вярвам, че на вас няма да ви липсва. Успех на всички и до скоро!